Здравейте, добро утро и се надявам се изпили сутрешното кафе. Аз може все още го пия. Днес ще поговорим, както сте видяли от заглавието, коя е най-добрата диета. Но да стигнем до този извод и това заключение, трябва за съжаление да се запознаем с много суха материя. Това е нашите химически и физически също така процеси за нашето тяло. Като физически може да сложим изгарянето на мазнините, завишаването на калориен дефицит и така нататък. Химическите са тези, които ние не може да контролираме. Ние може да побутваме, да опитваме да напътстваме, но не и да контролираме. По никакъв начин. Както казах в предишното ми видео, тестът беше да сваля 5 кг за една седмица. Търсех някакви магически диети, които обещаваха до 10 кг на седмица. Най-доброто, което ми попадна така практично, беше яйчената диета, която включваше 3 яйца, около 300 грама месо и една чайна чаша кисело мляко безмаслено. Това не знам 200 грама или го пише, в смисъл безмаслено краве, безмаслено биволско, не знам, не го разбрах. Но една елементарна сметка какво показва. Тези 3 яйца имат около 240 калории, ако ги изядем с жълтъците. И 300 грама пилешко месо са също около 300 калории, това са 540. Обезмаслено кисело мляко, да речем 200 грама, са около 150 калории. Това е много малък прием на калории. Първото, което е толкова нисък прием на калории, ще ни доведе до едни много сериозни проблеми. Тук, за съжаление, при нас българите, ние сме много некомпетентни на тема храна и какво приемем с тази храна. С тази диета яйчена, която аз видях, както и вие можете да видите в един много известен сайт, който го рекламира като магически, няма прием на захари. Има портокали, излъгах. Имам портокали. Там ще има малко фруктоза. Щом като няма прием на въглехидрат, и то просто, защото въглехидратите са прости и сложни. Прости са захарите, сложите са примерно въглехидрат, от ориз е сложен въглехидрат, който е по-бавен. Когато ние нямаме този прост захар, ние ще изхвърлим страшно много вода. Ние ще загубим толкова много килограми вода, колкото ние просто не можем да си представим. Да, на карантар ще имаме ефект, който ние го обясняваме с магическата диета, но и йо-йо ефектът ще бъде много по-жесток. Първо, защото сме загубили много вода, и второ, защото сме видели много ниски калории. Значи има случаи, които съм прочел, които са доказани, мога да ви покажа и материал за тях, как момиче на 900 калории, тя не може да свали килограми. Това е така, защото тя се подлага на страшно нисък прием на калории и много голямо физическо натоварване. Това е една много честа грешка, която ние правим. Ние не знаем как да започнем една диета. За да започнете една диета, най-добре първо опознайте себе си. Опознайте себе си, опознайте начин си на живота. Тази година свалих 37 кг, не съм точно сигурен, трябва да погледна снимките. От 7 януари, без да стъпвам в фитнес залата. Без да гладувам и без най-голямата грешка също така да ям салата. Не яще салата по време на дефицит. Когато искате да свалите килограмите. Защото ще се наедете с салата, ще ви се подуе корема, най-вероятно ще имате и газове и след един час пак сте гладни. Вместо това си вкарайте режим на храната, вкарайте качествена храна, обемиста не, а качествена храна. За да можете, примерно, между 12 и 1 да имате обяд. Между 3 и 4 съдобна закуска, казвам примерно. Така след седмица 2 първо ще се свие стомаха, след това организмът ще имате желание за храна под час. Така вие ще можете да напаснете вашия хранителен режим според начина на работа. Примерно, познайте себе си. Колко калории вие няма да качвате килограми, на колко калории вие няма да свалите килограми. Това е една много важна граница. Има страшно много калкулатори, които може да го свършат и вместо вас, но коства малко време. Опознайте първо себе си, начина си на живота.
Казвате, много хора съм чул, аз не имам време да ходя на фитнес и не мога да свърбя. Не е задължително. Може просто ходите пеши, може да усилите темпото на ходене, може да пробвате да стоите малко прав, започнете с елементарни неща. Не скачайте от крайно ляво в крайно дясно, от крайно дясно в крайно ляво. Такива скокове причиняват такъв стрес на организмът, който той ще реагира, защото той не знае какво се случва. Казвам, той организмът. Защото това е нещо отделно от нас, пак казвам, което ние не можем да контролираме по никакъв начин. Когато се правят такива резки диети, резки скокове, първото нещо, което се губи, за съжаление, е вода, след това се губи мускулната маса, чак тогава са мазнини. Защо? Първото нещо, което организмът си, това е, за съжаление, наша защитна реакция, която е от преди хиляди години, първото нещо, което губим, е това, което нас ни трябва. Това е вода. Следващото, което губим ние, това е мускулната маса. Защото, приятели, мускулната маса съдържа протеини. Пак казвам, това ще бъде една суха тема, която ще говорим малко след това. Съдържаме протеини. Но пак за най-важното организъм това е мазнината, защото мазнината първото ни топли, второто, което е чиста енергия. Така, следователно, правиме диета, яйчена диета. Губиме 8 кг. Ние сме вау. Почваме да се храниме, след това качваме 10 кг. След това отваряме, четем за магическа кето диета. И тук е много голям проблем с кето диетата. За мен специално. Липсата на протеин. Липсата на въглехидрати. Аз ми кажете, да, има протеин. Един човек се нуждае между 2,5 грама протеин на кило телесна маса. Вие спитате в една кето диета колко протеин има, а пък протеинът, чрез неговите си аминокиселини, е във всеки един химически процес в тялото. Всеки един. Точно за това в моята диета имам яйца, всеки божи ден, защото пък яйцата са едни от най-качествените протеини, които може да съществува на този свят. Защото един протеин има около 20 аминокиселини. Яйцата има 19 аминокиселини. Бобените, по спомени, мисля, че бяха около 4-5 аминокиселини. Това означава, че дали 1 кг протеин от яйца, от млеко или от веган протеините нямат абсолютно нищо общо. Това са неща, които са написани, които са доказани медицински. Да, вие можете да купите веган протеин, да, който да е пълен с аминокиселини, но това не са естествени. Това е създадено в лабораторията. Затова съм антифен на кето диетата, защото съм видял ефекта им и след това, за съжаление, обратният ефект. Има го даже документиран с едно известно име в нашите среди. Не споменавам, ще му да реклама, не знам. Така. И стигаме до това. Аз искам да започна диета. Вече имам някакви познания. Че ми трябват протеини, че ми трябват въглехидрати и ми трябват мазнини. Това са другото, което хората много избягват, това са мазнините. Хора, разберете, мазнините, говорим за полезните мазнини, примерно от масленото мляко, от жълтъците на яйцата, от маслините, от зехтина, това са хубави мазнини. Те регулират нашите хормонални процеси. Липсата на хормоналните процеси, на мазнините, води до страшно много проблеми в дългосрочен план. Както липсата на протеините, имаме проблеми с ставите, имаме проблеми с коса, с кожа и така нататък. Всеко едно нещо си има своето предназначение. Затова, когато започне една диета, най-елементарното, опознайте себе си. Какви калории са ви необходими на вас? На колко килограма поддържате маса? Опознайте вашето движение. Един най-обикновен крачкомер, например. Поставете си някаква цел. Поставете си цел 10 000 крачки, което е една нормална цел, мога да кажа аз. Съставете си меню. Меню, в което вие имате протеини, вие имате въглехидрати, вие имате и мазнини. В съотношение, в проценти. Като процентите могат да се менят в зависимост от типа диета. Но аз примерно не ям месо. Всека една диета, която съм използвал до тук, съм прочел, или треньор, всеки ми казва месо, риба, но аз не го ям. Какво правим? Аз откак съм роден съм така, не се пренасям. Не се правя на веган, на вегетарианец, а просто не го ям. Повръщам с извинение. Веднага. Затова най-добрата диета,
най-добрият режим е този, който вие може да спазвате. Този, който на вас ви доставя удоволствие и този, който вас не ви напряга психически. Не трябва вие си мислите, че една диета е едно наказание и нещо, което е за някаква част от време, което ще бъде някаква мъка. Една диета е за цял живот, приятели. Една диета не е само от точка А до точка Б. Защото като стигнете вашата цел, примерно да кажем, желаните килограми, какво правим след това? Следователно пак ще трябва да правите диета. Ако сме живи и здрави стигнем до там, то хората ще имат изграден менталитет и навик. Пример, навика да се чете съдържанието. Не просто марката, не заглавието на опаковка, а нейното съдържание. Тук в Германия се сблъсквах с страшно много продукти, които са супер диетични и като го обърнеш обратно, отзад съдържа захар. И то в огромни количества. Извинявам се. Един такъв пример е енергийните блокчета. Обръщам 20 грама на 100. 20 грама захар. Имате ли представа колко е 20 грама захар? Това не е нещо лошо. Захар е необходимо също така. Защото без липсата на захар, без липсата на бързите калории, бързите въглехидрати, извинявам се, вие ще изпитвате една хронична болка, умора, не може да се отучавате и така нататък. Разберете го, че всеко едно нещо е вредно над еди колко ти процента. Така. Следователно. Една най-елементарна диета. Вчера, аз лично, съм изял 5 яйца, 3 от които цели. Изял съм 1 кг кварк. Мисля, че ми го обяснил какво е това. Това е като едно кисело мляко. Изял съм 125 грама суров ориз, сварен около 400, 250 грама грах, 50 грама маслини. Вие може да си сметнете с калкулатор колко калории са и какво съм получил от тях. Като кваркът е обезмаслен, по проста причина, че другият е страшно много проценти масленост, аз не мога да калкулирам в моите макронутриенти. Макронутриенти това са протеини, въглехидрати и мазнини. Аз се храня 40% протеин, 30% въглехидрат и 30% мазнини. Като използвам бавен въглехидрат от ориза. Също така използвам ето такова нещо. Ако го имате в България, той е без захар, има различни вкусове. В него се правя кварка, ще го правя плодов. 1 кг кварк има около 600 калории в 1 кг кварк, който е страшно богат на протеини. Затова го ям, защото го обичам по принцип млечните продукти. Давам ви един елементарен пример. Как с една диета от 1500 калории. Вие не стоите гладни, също така вие свалите много килограми. Може да прочетете как медицински доказано няма никакво доказателство колко пъти в деня се храните. Пак казвам, всичко опира до начин на живота. Аз, примерно, оставам в 6 часа. Излизам с кученцето на разходка, пия си кафенцето, до 12 часа аз не се сещам за храна. Просто такъв ми е живота. 12 часа аз си правя 5 яйца. Варени, пържени обаче на хартишка, нали, не с мазнина. От които 3 цели, другите 2 само белтък. Това ми е храната. Някой път ям след обед, някой път не, като в 90% от случаите аз ям след обед, просто причина, че аз пия по 3-4 кафета на ден. Следователно, в 4 часа ям 1 кварк. Това са половин килограм храна. Качествена храна, протеин, който протеин ви засища. Колко ви засища, това е друга тема. За вечеря ям ориз, грах и маслинки с 1 кварк. Това е преди да си легнеш. Лягам си толкова сит, че мога да си спя преспокойно. Който прави диета, това е другото нещо, което е, че не трябва да ядете преди да лягате. Аз ям поне в 10 часа. Преди да си легна. Лягам и си се спивам. Преди това, преди 18 часа, след 18 часа, никакво ядене. Окей. Лягам в 10 часа, аз съм може да гладен. А гладни очи не заспиват, нали? Знаете го и вие от опит. Това е моят опит, който мога да ви споделя. Това е опит, който е написан също така. Има изследвания, пак ви казвам. Това, което аз ви го говоря, не са някакви разсъждения или мои си наблюдения. Преди да започна, пак ви казвам, аз имах треньор, който треньор, яш това, прави онова,
който не го разбира баш. Затова седнах, почетох си, понаучих си малко, да си видя как се седят нещата. Това е. Може да опитате моето меню, ако искате, като може да замените, примерно, кварк с пилешко месо, може да си направите експерименти, но като цяло, пак казвам, направете си най-обикновена таблица с храни, които ви обичате, които не обичате, полезни и така. Също така може да направите по-малко калории, примерно да вкарате един ден в седмицата бургери, пици, има всевъзможни неща. Въпросът е, че вие трябва да започнете от някъде. Разберете го, че започването е трудно. След една седмица всичко е коренно различно. Махнете салатите, махнете обемните храни без никакви хранителни стойности, защото най-образно казано, стомахът казва на главата ви: аз съм пълен, давай да работим, мозъкът тръгва да работи, но няма как да работи, защото няма хранителни вещества. Без хранителни вещества няма химически процеси в тялото. Това е. Липсата на протеин води до загубата на мускулна маса, защото мускулната маса е от протеин като цяло. Липсата на мускулната маса води, приятели, до намалянето на енергийният разход в покой. Най-много калории ние горим не докато сме в фитнеса, не докато тичаме. Най-много калории ние горим, когато сме в покой. А без мускулната маса, пак казвам, няма енергиен разход. Оттам следва, че влизаме в един цикъл. Ние правиме диети, които диети губиме мускулната маса, когато мускулна маса ни трябва да поддържаме килограми, които килограми не може да държим заради тази лоша диета. Тези неща, разберете го, са катастрофални за организма. Катастрофални. Седнете, пак казвам за пореден път, и малко прочетете. Елементарните неща са макронутриентите, протеин, въглехидрат, мазнини. Кое какво върши, кое какви проценти горе-долу, казваме, да бъдат във вашето меню. Направете си и се стремете да поддържате едни и същи часове на храна. Когато поддържате това нещо, първото, което ще бъде, ще го еднявате в определен час, което може да контролирате, когато вие сте почивка или свободни. Второто, което ще бъде, когато ядете качествени храни, нискообемни, то вашият стомах ще се свие, защото той се разширява и се свива. Това ще доведе до едно положение, което ще се нахраните с толкова малко храна, че просто няма на къде. Разбирате ли? Това, което хората плащат 15 000 лева една операция на стомаха, за да го изрежат, вие може да го постигнете сами в къщи, просто като си контролирате храната. Защото казвам, организмът прави това, което му се дава. Той се адаптира. Когато отделяте примерно много калориите, паднете примерно на 1000, уидете на фитнес, този организъм се адаптира и казва: аз умирам. И то е така. Де-факто вашия организъм умира. Метаболизъм умира. Химическите процеси. Всичко се забавя. Всичко. Затова вие спирате свалите килограмите и започвате да трупате мазнини от най-елементарната храна. Разберете го, свалянето на килограмите е бавен процес, който вие може да контролирате единствено, пак казвам, единствено, чрез добра диета и чрез умно спортуване или умен енергиен разход. Не опъвайте двете крайности с малко храна и с много енергиен разход, защото ще имате главоболие. Това е нещо елементарно и пак казвам, това е много малка част от всичко, което ние трябва да знаем за започването на една диета. И най-важният въпрос е: защо започваме тази диета? Защо я правиме? Отговор като искам да ида за плаш или да облачете коя си рокля, или... Разберете го. Тази мотивация няма да ви помогне в живота. Няма да ви помогне с нищо, няма да ви даде стимул за тази диета. Защото първите 2 седмици са страшно тежки. Няма какво да ви го обяснявам, че не е така или че еди какво си е. Да, ще има глад, ще има лишение, ще има желание. Така е. Но след 2 седмици всичко е съвсем различно. Бих се радвал да си споделите вашият опит с вашите диети и Ани, знам какво ще ми кажеш, че ти се храниш един път в деня и затова не можеш да свалиш килограми. Не. Ти не можеш да свалиш килограми, защото се храниш един път с малко калории. Заради това е така, което може да промениш много лесно. Благодаря ви много, всичко хубаво пожелавам и до скоро срещи.